Здравейте, аз съм Мира Добрева и днес ще бъда на мястото на Мариана Векилска, докато излязат резултатите от PCR-теста и вярвам, че ще бъде отрицателен и ще заместя само за малко. Но днес така започва България в 60 минути. Предаването, освен информативно, ще бъде колоритно и разнообразно, както всеки път, защото репортерите ни в цялата страна са по местата си и в готовност да насочат вниманието към заобикалящата ни действителност, без значение дали става дума за събитие в село или в малко градче в България. Ето какво ще видите днес. Организираха и яслена група за деца на медици от първа линия в Пловдив. Две жени с COVID-19 родиха здрави бебета с отрицателен PCR-тест в Пазарджик. Община Русе започва премахването на стари и изоставени автомобили. Когато за първи път гледах предаването България в 60 минути като зрител, не като част от екипа, приятно впечатление ми направи картата на България, която като ветрило показваше възможностите на БНТ да обхване от край до край всички кътчета на родината ни. Още по-хубавото е, че имаме невероятни репортери с изострено внимание към всяко важно събитие от град, село или област в България. Сега аз с радост и не без гордост ще помоля колегите да покажат карта, за да видите съвсем нагледно доколко много точки ще достигне днес. Ето, ще бъдем в Пловдив, ще бъдем в село Дамяница, ще бъдем в Пазарджик, Русе, Асеновград, Велико Търново, Сандански, Видин, ще бъдем и в родното ми село Старцево. Ето ги сега и нашите репортери. Няма студ, няма пек, те са винаги на щрек. Здравейте, колеги! От Велико Търново предава нашият репортер Зорница Илиева. Здравей. Здравейте от Русе. Здравейте. Здравейте, здравейте, колеги от Русе. Включваме Роман Сушков и от село Дамяница. Днес ще включим Ирина Николова. Здравейте, колеги. Много се радвам днес да бъдем заедно. Сега започваме с трогателен жест, който си струва да е първа новина в днешното ни предаване. Става дума за това как един призив по телевизията предизвика вълна от реакция и стана така, че ученици, които нямаха компютри или каквито и да електронни устройства, за да учат, вече имат. Или поне повечето от тях имат. Преди няколко дни директорът на училището в село Дамяница сигнализира за проблема. На призива му бързо се отзоваха много дарители. Дали обаче устройствата стигат за всички? Ще попитам сега нашият репортер Ирина Николова. Здравей, Ирина! Здравейте, ние се намираме в основно училище Свети, Свети Кирил и Методий. Тук се обучават около 120 ученици. Миналата седмица обаче след призив на директора стана ясно, че 35 от тях нямат на какво да се обучават в момента, докато тече обучението в електронна среда. Затова той призова всички, които имат възможност да направят дарение, направи своя призив в социалните мрежи, след това в ефира и на БНТ-1. Ние ви разказахме за това, че голяма част от учениците няма как да се обучават. Колко обаче устройства получихте до момента, господин Арменков? След апела ми откликнаха доста хора, и познати, и непознати. В момента сме събрали достатъчно устройства, които реално ще почнем да ги настройваме. Нали, повечето са вече нови таблети, които отговарят на изискването да се зареди приложението, което ползваме за обучението. Нали, това е, ние ползваме Teams. Реално имаме достатъчно вече устройства, основно таблети. Чакате последна пратка, която трябва да дойде, да, до вас, но заявката вече е направена. Направена е, да. Значи, в момента... Чакате, има ли ученици, които все още нямат? Значи, все още, тъй като, така се каже, има технологично време да ги подготвим устройствата, да се зареди Teams, тъй като те са нови устройства. Предполагам, до към сряда ще бъдат раздадени вече тези устройства, които ги имаме налични. Значи, в момента имаме налични около 30 устройства. Очакваме още минимум 40. Така че ще имаме достатъчно устройства. Даже ще проследим и децата, които имат трудности, защото имаме деца с мобилни телефони. Където има такъв проблем, ще бъдат заменени с
Нали, таблета е малко по-голем екран и по-лесно се работи с него. Все пак, нека да попитам, нека да попитам Ирина. Да свързват хора, които искат да дарят. Какво искате да им кажете? Само секунда, имаме въпрос от студиото. Да, Мира. Искам да попитам все пак колко устройства още са необходими, колко не достигат. Нека да направим нашия призив сега и от екрана на България в 60 минути. Може би има хора, които могат да дарят все още. За момента всички устройства стигат за учениците. Очаква се последната бройка да пристигне до сряда, така че всички ученици да имат устройства. За момента само 5 деца нямат по това, което ви разбрах, да, но устройствата се чака да пристигнат. Така че вашият призив към останалите дарители е да се свържат с други училища. Нали? Абсолютно. Значи, така да се каже, да се мултиплицира идеята. Тоест всеки, който има идеята да дари такова устройство, просто да се обърне към най-близкото училище, директора на училището или пък съответно учители и да направи това дарение. Значи през училището ви казвам, че дарението ще си отида по предназначение. Да, при нас е и Борислав, който е получил своя таблет само преди минути, когато пристигнахме и ние тук. Сега ще се обучаваш на него. До момента на какво учеше? На телефон. Удобно ли или мислиш, че сега ще ти е по-удобно? Сега мисля, че ще ми е по-удобно. Юлиан, баща му, как приемате това дарение? По-удобно ли ще бъде на сина му? Да, по-удобно ще бъде. Значи, благодарение на директора, моя син ще има таблет, по-добре ще учи. С телефоните е малко по-трудничко. Мисля, че с таблета ще се справя. Много по-трудничко е с телефоните, Ирина. С всички профили, с които трябва да се влиза. Да. Много по-трудно, разбира се, с телефоните. Много се радвам, че детето ще има възможност да, не само то, разбира се, да работи на таблет. А би ли искало обаче да работи на компютър, защото каквото и да си говорим, екрана на компютъра, възприятието е много по-добре. Мислиш ли, че би ти било да удобно да работиш по-добре на лаптоп и на компютър? Не. От таблет? Не. Ти предпочиташ на таблет? Да. Точно, Мира, във връзка с въпросите с компютрите, училището така има и възможност за закупуване благодарение на финансова подкрепа и от Министерството на лаптопи. За тях ще има специален критерий за раздаване. Кажете ни малко повече. Така че искате да стимулирате учениците, нали? Да, значи има определено количество зададено от Министерството, заделено за училището. Едната част ще бъде ползвана за да осигурим интернет доставката на децата, тъй като в селото не всякъде. Има деца, които са съсредоточени на определени места, където няма достъп до интернет, така че ще осигурим с тази сума устройства с интернет достъп. Но пък ученици с по-висок успех могат да ползват лаптопи, които ще имат, нали? А пък едната част, наистина, тъй като имаме дарени вече няколко лаптопа, ще бъдат дарени на деца с по-добри възможности за работа по програмирането в интернет. Вярвам, че това ще бъде наистина един стимул за тях, така че да могат да постигат по-високи резултати и да надграждат наученото до момента. А за сега учениците, които нямат носители, на които да провеждат онлайн обучението си, учителите се свързват чрез тях, носят им домашните и взимат това, което те са свършили като работа вкъщи, така че да могат след това да я проверят и да могат да проследяват техния процес на обучение. Това е от колеги. Много благодаря. Още един трогателен жест. Учителите взимат домашните и ги връщат после на учениците. Радвам се, че тези деца ще имат и след извънредното положение възможност да разполагат с тези таблети, които са дарение от мили българи. Много ви благодаря за това включване. Ние продължаваме нататък с новините. Яслена група за деца на медици, които работят на първа линия в борбата с COVID-пандемията, е открита от днес в Пловдив. До момента дежурните градини се приемаха само деца на възраст над 3 години. Най-вече сега обаче и за най-мъничките ще има кой да се грижи, докато родителите им помагат на хората да оцелеят и да оздравеят в тази ситуация. Целта е медицинските специалисти да бъдат подпомогнати по време на извънредните мерки до 21 декември. Нашият репортер Галена Паскова днес посети едно от дежурните детски заведения в Пловдив. Ето вижте и вие.
Здравейте, намираме се в детска градина Зора, където от днес се разкрива и яслена група. Тя ще се посещава от децата на медиците, които са на първа линия в борбата с COVID-19. Да припомним, че вече функционират и групи, които пък приемат деца над 3 години, но повече подробности за новата яслена група от заместник кмета с ресор образование Стефан Стоянов. Здравейте, господин Стоянов. Добро. От днес вече всеки един, който има нужда да прати детето си и на ясла, може да се възползва от това. Да, точно така. Още в началото на, така, на затварянето на учебните заведения успяхме да осигурим 4 детски градини, които отвориха групи. Като въобще взето гледахме да ги разпределим близо до големите болници, до големите центрове, така че в 4 от районите на града има отворени смесени групи между 3 и 7 години деца, които посещават детски градини в града. И поне един от техните родители е медицинско лице в болница или в поликлиника, медицинско лице. От днес даваме възможност и на родителите на по-малки деца да се включат в, ако искат да използват социалната услуга, за да улесним ежедневието им и ходенето им на работа, понеже така все пак медицинските лица са под най-сериозно напрежение в момента. Това е така. Кажете ни, всеки, който иска да се възползва, какво трябва да предприеме? Знаем, че има информации на страницата на Община Пловдив. Публикуваме периодично контактите на детските градини, а отделно има онлайн форма, която може да се попълни. Може да се запишат, всеки може да се запише детето и в Община Пловдив, в отдел образование, така че дали сме много възможности, за да улесним максимално на родителите. Изпратили сме допълнителна информация до всяка една болница в града и лечебно заведение, поликлиники, с допълнителни контакти и онлайн форми, така че да е максимално лесно и бързо да може да се случва това. Днес сутринта имаме малко над 30 деца в 4-те групи в детските градини и очакваме първите малчугани в яслената група. Добре, ще ви помоля да останете тук до мен, за да представим и Дора Янева, която е директор на детска градина Зора. Вие имате 2 филиала, в единият всъщност има и работещи групи. Днес колко дечица имате? Днес са 6 децата в групичката. Това са деца над 3 години? Това са дечица над 3 години за родители, които работят на първа линия, медицински работници. И очаквате, предполагам, ако има желаещи, чието деца са в възраст за ясла, също да приемете и тя? Да, очакваме да подават заявление на имейл адреса на детската градина, като другите документи, които трябва да представят, са служебна бележка, че поне единия родител работи на първа линия и декларация, която даваме по образец да се попълни. Госпожо Янове, кажете ми, това са деца, които до момента са посещавали други детски заведения, те първа и учителите се запознават с тях и съответно децата се запознават с учителките. Как и имате ли време да преодолеете това първо притеснение за малките? Да, аз имах притеснения преди да отворим групата, защото това са дечица, които идват от различни детски заведения в непозната среда. Но още от първия ден много добре се адаптираха и все едно са били в детска градина Зора винаги. Господин Стоянов, успяват ли сега в детските градини и да имат образователна дейност? Още пролетта подготвихме внимателно указания към учителите, а и сега преди да затворят детските градини, Министерството на образованието пусна също много подробни указания. Така че всеки учител, който е на работа и не е в отпуска, да отделя достатъчно време, да изпраща материали дидактични, да се свързва индивидуално с родители. Един-два пъти седмично може и групова работа онлайн за кратък период от време, не повече от 30 минути. Екипите се опитват да осигурят занимания на децата, поне за известен период от време през деня. Добре, много ви благодаря на двамата. Надяваме се, разбира се, още веднъж казвам, всеки, който има желание и разбира се, има нужда детето му да бъде обгрижвано в тези отворени специално за целта детски заведения в Пловдив, да го направи. Знаете, информация може да потърсите и на страницата на Община Пловдив. Докато COVID минава през живота на много хора по един или друг начин, понякога трагично, другаде пък човек може и да не разбере, че е болен. Си задаваме много въпроси относно вируса, който в много отношения продължава да е загадка за учените. По-заразни ли са хората с коронавирус, когато симптомите им са по-слаби? COVID-19 ще се превърне ли в сезонно заболяване, както е с обикновения грип, например? Ваксината ще помага ли еднакво на всички хора, и на тези с наднормено тегло, и на тези без хронични заболявания?
Има и много въпроси за това. Дали може заболяването да се предаде на плода по време на бременност? Ето е сега и добрата новина. Две жени с COVID-19 родиха здрави бебета с отрицателен PCR тест в Пазарджик. Ражданията са проведени в Хигия. Новородените бебенца са изписани. Болницата обаче остава едната майка. Наред с лошите новини, свързани с COVID-19, има и добри такива. За две добри новини от една пазарджишка болница разказваме сега. В Пазарджик се родиха две бебета от майки, заразени с COVID-19. PCR-тестовете на новородените Калоян и Веселина са отрицателни. За нас беше малко изпитание това. Тези две родилки, тези две раждания, не от към техническата страна на ражданията, във връзка с ситуацията с коронавируса, защото и двете бяха с симптоми за коронавирус. Тук се потвърди. Трябваше да действаме бързо в интерес на децата и на майките. Самите раждания преминават нормално. Работата на медиците обаче е затруднена от защитните облекла. Ситуацията е така, че трябва да сме с предпазни екипи, които значително затрудняват дългия престой в операционната, извършването на фини манипулации. Меко казано е дискомфорт, то са изпитания за всички. Иначе другото е въпрос на медицински познания, които смятаме, че доказахме, че ги притежаваме. Двете бебета и едната майка вече са си вкъщи. В болница ще остане втората родилка, която е била в по-тежко състояние. Тя проявява симптоми няколко дни преди раждането, а ден преди него се влошава. Повишавайки сериозно кръвнолягане, което вероятно комбинацията от COVID-инфекция и по принцип повишаване на кръвното при нея последния месец, беше причина да я приемем с високо кръвно налягане и с тежка преекламсия като акушерска диагноза. Опитахме консервативно лечение, нещата не се получиха. С екипен труд раждането е доведено до успешен край. Какво ще кажете на онези бременни жени, на които им предстои раждане и се срещнат с този вирус? Първо да не се не паникьосват. Да имат вяра на лекарите, най-вече, какво ще им кажат, какво да правят. И дано да им минава леко болестта. Отвъд професионализма, емоциите не напускат медиците в двете специфични раждания. Няма да забравя, че първата жена, докато влезем в самата операция, непрекъснато се извиняваше за това, че е болна и че е дошла болна и какво ще стане с нас. Това за мен лично беше изключително емоционално, защото не трябва да се забравя, че това са пациенти, които са оплашени, които всеки ден четат и слушат отрицателни новини. Ние самите също всеки ден четем за това, че някой колега си е отишъл. Напрегнато е. От началото на годината в болницата са родени над 300 деца. Над 300 деца. Каква по-хубава новина от това. Вие гледате България в 60 минути. Не се обърквайте от това, че аз съм тук днес. Надявам се PCR-тестът на колежката ми Мариана Векилска да й позволи още утре да е на своето титулярно място. Ние с екипа на предаването и репортерите в цялата страна обаче днес сме на линия и продължаваме нататък. Ето какво още ще видите до края на предаването. Укрепват свлачище, което разруши улица и стигна до праговете на някои къщи в Асеновград. Младежи от Сандански рисуват патриотични графити. Изкуството на карвинг скулптурата в родопското село Старцево. Изоставените коли са едно от най-досадните неща на улицата. Безотговорността на собствениците е наистина фрапираща на фона на оскъдните паркоместа в големите градове. Още повече, че някои от колите, освен че са изкорубени, са толкова неприятна и съвсем ненужна за градската среда гледка, пречат на движението. Община Русе е решена да се справи с проблема, като събира зарязаните коли. Как се случва това и при какви обстоятелства? Наживо от Русе сега включваме Роман Сушков. Здравей, Романе! Здравейте, аз съм до един типичен представител до това наистина изключително дразнещо явление от нашата действителност. Ето тази кола от няколко години стои на това
място не е помръдвала и очевидно няма никакъв шанс това да се случи. Както ти каза, Мира, замърсяват, заемат нерегламентирано място и пречат на движението. Община Русе обаче решила да премахне този проблем с малко по-драстични мерки. Сега съм с заместник-кмета господин Димитър Недев. Господин Недев, колко са изоставените коли на Русе и каква е дефиницията на изоставен автомобил? Първо добър вечер на зрителите на БНТ 1. Изоставените автомобили, малко трудно да се каже точната бройка в момента. Според нас те са около няколко стотин. Само за последната година и половина от 2019 до този момент на 2020 година общо около 140 автомобила са преместени принудително от територията на община Русе. Какво искате да се случи и как ще се случи то? Значи към настоящия момент, съгласно сега действащата наредба номер 15, автомобилите се премахват по доста тежка и тромава процедура, която след 2-годишния период, през който автомобила трябва да изчака за това да бъде обслужен и след който може да започне действие на прилагане на наредбата, което действие се заключава в предписание и стикер на автомобила, което задължава собственика в следващи 3 месеца да се премести автомобила. Ако не бъде преместен, тогава той да бъде принудително преместен. Ние предлагаме този срок да се съкрати на 14 дена, като запазвайки неприкосновеността на частната собственост, автомобила ще бъде предоставен в център за съхранение и разглобяване, където автомобила изчаква тези 3 месеца, които по закон той трябва да бъдат спазени. Да бъде изчакан собственика, да бъде изчакан собственика. Какво ще се случи през това време? През това време собственика на автомобила, ако желая, може да отиде, да се вземе автомобила, след като заплати съответните суми за репатрацията и за охрана. И след това може да го вземе, но без да го поставя на общинска или държавна територия. Другия вариант е там да се изчака 3 месеца, след което автомобила се разкомплектова. Какво ще кажете на тези, които биха ви опонирали? Това си е моя собственост, никой няма право да я пипа. И сега закона го регламентира. Ние спазваме тези 3 месеца, време, през което собственика на автомобила, ако желая, може да се погрижи. Но за да бъде изоставен един автомобил да стигне до там, това означава, че той поне 2 години и половина не е търсен от никого. И това е едно безотговорно и безстопанствено отношение. Наличието на автомобилите по улиците, освен неприятна гледка, влияят върху екологията, вземат и паркоместа. Знаете, че за всеки един голям град паркоместата винаги са проблем. Роман, още да малко за последиците, за собствениците на тези бивши возила. Извинявай, че те прекъсвам да попитам нещо. Да попиташ твоя събеседник, заместник кмета, каква е глобата за репатрацията и още веднъж да обобщим, че вместо да чакат на улицата 3-месечния срок собственика да дойде да си прибере автомобила, този автомобил ще бъде преместен на специално за това място, за да не пречи на градската действителност. Точно така. Сега аз тъкмо се готвях да задам този въпрос за последиците за собственици на тези бивши возила. Каква ще е глобата или всъщност те ще платят разходите за репатрацията? Собственика заплаща, ако си вземе автомобила, разхода за репатрация и за охрана. Какъв е той? Или няма яснота? За момента не е уточнен, тъй като предстои да бъде сключен договор с фирма, която да извърши тази дейност. Така че ще го знаем на по-късен етап, но важното в случая е, че автомобилът не може да бъде поставен на общинска или държавна, на терени общинска или държавна собственост, като в случая, че те бъдат повторно хванати, тогава процедурата се изпълнява незабавно, без срокове за изчакване, налага се двойна санкция на сумата, която е платена първия път на самите собственици на автомобили. Да, изобщо сериозни последици. Да, собствениците имат и друг вариант, но... Аз ще го споделя като собственик на такова бивше возило.
реших си проблема само за 2-3 дни. Нека всички, които имат такива коли, да знаят, че могат да получат 250-300 лева, без дори да се вдигнат от дивана си вкъщи. Просто има фирми, които изкупуват тези автомобили, пристигат с репатрираща кола, вдигат я, човека си получава парите и това е лесният вариант. Така че, уважаеми зрители, собственици на такива бивши возила, не изчаквайте последния момент, не изчаквайте да бъдете глобени и да правите излишни разходи, ами решете този проблем. Много ми се искаше да разбера точната сума на глобата, но да речем, че тя е минимум 300 лева. Много по-добър вариант е човек да получи 300 лева, вместо да ги даде, за да репатрират автомобила. Приберете си старите автомобили от улиците. Ужасно неприятна гледка са. И още нещо неприятно, за което ще стане дума сега в нашата емисия. Свлачище разруши улица и стигна до праговете на някои къщи в Асеновград. Домовете на хора от квартал Изток се оказаха в много рискова среда, след като земята под тях се раздвижи. От общината е изготвен проект за ремонт и на мястото вече се прави нова подпорна стена. Как върви укрепването? Колко време ще отнеме то? По темата Димитър Димитров. Здравейте от Асеновград, малкия Йерусалим, както казват на Асеновград, защото тук наистина има изключително много пластове, култура, история, забележителности. Но си има и своите проблеми този град. Проблеми инфраструктурни, които трябва да бъдат решавани на всеки един етап, за да може града да се развива. Едно от тези места е точно това, на което се намираме ние в момента. Улица Странджа. Едно срутище от години, което създава проблеми и застрашава къщите в квартала. Какво се прави в момента тук? Питаме веднага инженер Стоян Димитров. Здравейте. Здравейте. Значи от дълги години, както казахте и вие, тук има проблем с тази стена, която е суха зидария, каменна. С течение на годините тази зидария вследствие на натоварването от транспортни средства, вследствие на климатични условия, влезли води, съответно стената беше почнала да се компрометира, като в края на миналата година се получи и този свлачищен процес, който отдели част от стената, компрометира инфраструктурата, т.е. кабели на EVN, канализационни тръби и съответно ние изготвихме проект, с който кандидатствахме пред Междуведомствената комисия по бедствия и аварии към Министерски съвет. Каква част от тази улица Странджа ще бъде укрепена допълнително с тези дейности? Значи 36 метра е тази част от стената, която се изгражда. Виждате, има една част, която е вече изградена в по-високия участък. Като в тази част, освен подпорната стена, е предвидена и една тротуарна конзола, която да осигури преминаването на пешеходци и същевременно да осигури нормалното преминаване на превозни средства. Свлачището беше близо на метри от постройките, които виждате, тези триетажни къщи, които са. Хората бяха доста притеснени. Компрометираната подпорна стена тук на улица Странджа е създавала проблеми от години. И хората, които живеят на улицата, най-добре знаят до каква степен всъщност това е пречило на живота им. Трудно, опасно е за преминаващи, понеже тук има училище Христо Ботев, 200 метра и почти всички ученици от квартал Изток слизат по тази улица. И беше опасна за моето здраве, за околните и за учениците. Кога се срути? Март или април миналата година. През проливните дъждове. Имаш 4-5 дена проливни дъждове. Изведнъж се случи един участък около 5 метра, 5-6 метра. Изведнъж се срути цялата стена. Има ли опасност за къщите тук, които са на различните нива? За горните има, понеже 2 метра до основите на къщата са горните. За горните има опасност. От тази част на улицата най-добре се вижда колко е била компрометирана основата и до каква степен се е наложило да се копае, за да се стигне до здраво място, на което да започне ремонта. Ръководител тук на обекта е Мирослав Денков. Здравейте! Линейно в целия обект дълбочината е различна. Най-дълбоко и съответно проблемният участък е в самото начало на стената. Там се получи срутване. Пътната настилка е с голяма денивелация и тук от самите дъждове идват доста големи води. Може би това е спомогнало да се откъсне една част от стената и пътя да пропадне. Това налага изпълнението на укрепително съоръжение, като тази бетонова стена. Смятам, че проблема ще бъде решен генерално.
Идеята е всичко да приключи, да възстановим настилките и десетки години, нали, съответно в този участък да ни бъде пипано абсолютно нищо. Общата стойност на проекта за изграждането на новата подпорна стена е 145 000 лева. И докато строителите работят, дърветата в Асеновград цъфнаха. Според поверието, това вещае студена и продължителна зима. Сега отиваме във Велико Търново, където до дни ще стартират социални услуги в помощ на деца. Педагози, социални работници, логопеди и детски психолози обединяват усилия, за да бъдат в помощ на децата с увреждания и на техните родители. Адекватна помощ ще получат и тинейджерите от социалните домове. Специалистите ще помогнат на младежите да се адаптират по-лесно в живота след домовете. Повече за всичко това ще ни разкаже и покаже наживо от Велико Търново нашият репортер Зорница Илиева. Здравей, Зори! Здравейте, изключително ми е приятно, че ще ви покажем и разкажем поредната хубава история за усилията на хора, които са не само сърцати, но са и професионалисти, защото през годините надграждат дейности, сухо казвам дейности, но те променят живота на хората и на децата, които са с увреждания, както и на децата, които ще живеят скоро в това защитено жилище, което вие ще видите. Представям ви сега директор, дирекция, социални дейности и здравеопазване в община Велико Търново, тъй като Росица Димитрова и нейния екип през годините на вас дължим това. Много семейства наистина с деца с увреждания да се чувстват подкрепени и живота на техните деца да се променя за добро всеки ден. Така че може да стартират тези услуги скоро, но всъщност всеки ден тук се случват много неща. Много хубави екипи е почти сформиран, жилищата са обзаверени и въобще това са две услуги под един покрив. Нали така? Здравейте, да, кажете. Да. Здравейте, наистина много се радвам и много искам да благодаря на ръководството на община Велико Търново, защото наистина в годините последователно, устойчиво, с много разбиране, с голям професионализъм, проучвайки всички потребности и проблеми на нашите съграждани на територията на цялата община, сме успяли към момента да изградим една много широка мрежа от социални услуги, която е насочена към потребностите на съответните целеви групи, както децата с увреждания, така и пълнолетните хора с увреждания, разбира се, и възрастните хора. Но когато говорим за деца, няма нищо по-радостно, няма нищо по-зареждащо от това да правим социални услуги, които да подкрепят семействата, за да може наистина децата да се останат в семейна среда, да бъдат отглеждани, възпитавани, да получават всичко, което им е нужно, в най-хубавото, което може да бъде за децата, именно семейната среда. Семейната. Само да кажем, да не се очудват зрителите, че това е кухнята. На това защитено жилище тук ще живеят деца, тинейджери от домове, които ще бъдат в това прекрасно жилище. Това е общата трапезария. А сега да тръгнем, където ще си готвят, ще си сервират и въобще ще бъдат наистина в истинска семейна среда. И сега ще отидем в другото помещение с преходна врата. Отиваме в едно модерно жилище. Там е холната част. Така да. Там е дневната, тук сме на вторият етаж на сградата. Както казахте, са две услуги, т.е. две нови рожби имаме в семейството на социалните услуги. Сега сме на втория етаж, където е преходното жилище. То е първото за нашата община, за младежи от 15 до 18 години. Ние сме тук. И ние сме тук. Това е трапезарията, в която те, както отбелязахте, ще си приготвят. Т.е. целта ни е всичко, каквото могат самостоятелно да правят, да бъдат поощрявани, да бъдат подкрепени. Да си бъдат семейство. Точно така. След това, вече след 18 години, те да си живеят съвсем пълноценно, интегрирано в обществения живот. Точно. Аз ви предлагам сега, ние ще отидем там, но междувременно, докато отидем и ще ви представим там и част от екипа, млади хора, да чуете днес какво записахме, какво казаха хората, които ще работят в този екип, колко са надъхани, колко наистина нямат търпение да започнат да помагат на децата. Вижте. В принцип, преходните жилища с цел да адаптират дечицата от домовете и ЦНСТ-тата, тези центрове, към самостоятелния живот след 18 години. Нашата работа е да организираме така нещата, че да осигурим максимално близко до семейната среда на тези деца. Като това е съвкупност от най-различни дейности. В момента сме в процес на обучение, все още се опознаваме екипа като цяло. За мен лично е наистина голямо предизвикателство. По-скоро го възприемам като нещо, което е мое призвание.
Това ми е първата такава работа. Насочила съм се към грижата за деца и то с специални образователни потребности. И предимно центъра, който ще бъде тук и услугата, която така ще се опитваме да разработваме, е свързана с тинейджери. И то с проблеми съдби. Това нещо определено ми е така на сърце и ме стимулира. Смятам, че наистина ще успеем. Мисля, че наистина ще имаме добра връзка с тях, че ще се разбираме. Мисля, че всичко ще потръгне така или иначе страхотно. И аз смятам, че наистина ще ви потръгне страхотно, щом сте събрали такъв екип. Той дори не е сформирован до край, но госпожа Димитрова, да отидем да представим другата част. Млади, нещо много хубаво. Много хубаво. Това са млади хора, момичета, които са завършили в нашия Великотърновски университет. Така. Тази специалност и вие ги привличате на работа. Да, това са ни поредният млад екип, както казах, на новата ни розба в двете социални услуги. И аз много се радвам, че отново имаме възпитаници на Великотърновският университет, Свети Свети Кирил и Методий в хуманитарните специалности. Да, всичко има логика тук да ги представим. Аз, момичета, здравейте, много се радвам. Вълнувате ли се, че ще работите с деца? Да, вълнуваме се и нямаме търпение да стартира проекта. Сигурно не е лесно. Разбира се, не е лесно, но ние сме мотивирани, имаме желание и се надявам, че съвместно с екипа ще успеем да... С пресни знания от университета. Да. Аз обаче искам непременно да ви представя една жена, една дама, която е част от екипа, който ще започне да работи. Тя е за мен много специална, защото е и майка на дете с увреждане, което години наред е ползвал семейството и най-вече детето ви. Услугите, които са предлагани тук и сега се включвате, след като сте завършили висшето си образование в този екип, кажете, от две гледни точки може да оцените това, което ще се случва. Важно ли е за семействата и за децата най-вече? Дневните центрови и тези услуги са много важни за семейството, защото те могат да организират живота си по-добре, след като има къде децата им да се обучават, да придобиват социални умения. Да... Променя ли това съдбата на едно такова семейство като вашето, че имате такава подкрепа и то от професионалисти? Разбира се. Разбира се, че по-добре се подрежда живота на едно такова семейство, когато може да използва тези центрове за услуги, за социални услуги. Тоест, вие няма да ви питам дали ще давате сърцето си, докато работите тук. Аз, разбира се, това вече е част от мен. И от живота ви. И от живота ми. И също така, нали, придобих и професионални умения. Зори, да те питам нещо. Университета. Да, да. Да. Искам да увериш тази майка, че тя, освен че дава сърцето си за своето дете и за другите деца, на които ще помага, има и нашите сърца и нашата подкрепа за всичко, което, пред което тези хора са изправени. Искам да те попитам, всички семейства с деца с увреждания или от Велико Търново могат да кандидатстват? Кой ще бъде допускан до този център в условията на пандемия, когато не трябва да се събират много хора на едно и също място? Точно така, даже за капацитета на дома. Госпожа Димитрова, въпрос от Мира, колко деца, колко семейства могат да кандидатстват и какъв е капацитета сега при COVID условията? На дневния център капацитетът е 30 места с 60 бройки за консултативни услуги, а на преходното жилище, където сме сега пък тук вече в дневната, е за 8 младежи от 15 до 18 години. Искам да кажа, че капацитета не означава, че 31-то дете, ако има необходимост, край, да го приемем. Да. Все пак това са почасови услуги, пък и целта на всичките тези услуги, както каза и Наталия, е да подкрепяме децата. Много ви благодаря. Много ви благодаря. Ето това е от нас. Кратки сме. Никой няма да бъде върнат. Това е. Ще бъдат подкрепени семействата. Беше изключително интересно. Благодаря ви за това включване. Продължаваме с нещо също така интересно. Най-дългият трибагреник. Аз съм българчена Иван Вазов. Портрети на наши герои и революционери. Всичко това под формата на графити в Сандански. Група млади хора са се хванали в ръце. По-скоро са се хванали за четките и боите и са решили да преобразят родното си място. В града вече има завършени 18 графита с български мотиви. За добрия пример сега разказват Слави Илиев и операторът Иван Тързиев.
Преди 4 години група младежи слагат началото на поредица благотворителни акции. Днес лидерът на проекта за местна промяна Юлиана Попдимитрова продължава да мотивира и вдъхновява санданчани за реализирането на значими проекти. Всичко това е продиктувано от това да създаваме добри примери, да бъдем такива и да променяме градската среда към по-добро. Ние сами по себе си не можем да направим абсолютно нищо без подкрепата на местните хора, без подкрепата на местните институции и за наша голяма радост винаги намираме подкрепа и разбиране от тяхна страна и вече 4 години са винаги до нас. Всичко започва с ремонт на подпорната стена на земеделската гимназия, върху която реализират първия си патриотичен проект. Отне ни 6 месеца за да направим това знаме. Дълго, всеки ден работа по него, но наистина накрая си заслужаваше резултати, защото отзивите и това, което се случи, наистина имаше голяма стойност и за нас, и за града. Много са инициативите и нещата, с които се опитваме да помагаме на града да изглежда по-добре. Имаме доста места, които сме преобразили с графити. Имаме също беседката над парка ни, която успяхме да пребоядисаме. Отново с няколко момичета и доста труд, тъй като се налагаше всеки ден да разпъваме по 200 метра кабел от дължите отдолу-горе. Това го правихме две момичета. Беше трудно, но наистина, когато целта оправдава това, което искаме да направим, нищо не може да ни спре. Начинът, по който набират средствата, е изцяло благотворителен. Правят го заради децата, за да останат в България, да обичат родината и да познават историята. Следващият проект е ремонт на релефна карта в двора на едно от училищата в града. Тя е на повече от 60 години и затова от тогава, откакто е създадена, не са полагани абсолютно никакви усилия за нейното поддържане. Това, което искаме да направим, е да я отцветим, да я приведем във вид, който наистина ще издържи поне още 60 години. И затова апелирам към хората, които имат желание да ни помогнат. Може да ни открият в страницата ни във Facebook 100 метра от българско знаме, да видят всичко, какво сме направили до този момент и с каквото могат да помогнат. Дори хора, с които се занимават с скулптура, са ни нужни с изграждане на такива обемни неща. Всеки ни е полезен с съвети, с идеи. Благодарение на своята инициативност, креативност и упоритост, Юлиана е пример за активна и прагматична личност, насочи вниманието си към развитието на местната общност. Следва мечтите си, за да направи родния Сандански по-красиво място. Това е България в 60 минути, предаването, което поглежда на добрите новини и примерите за подражание в много близки и далечни до столицата места. Надявам се, че ви е интересно. Останете с нас. Продължаваме след малко. Здравейте отново. Аз съм Мира Добрева и днес съм на мястото на Мариана Векилска, докато излезе резултат от PCR теста и стискаме палци да е отрицателен, така както се надяваме срещата с вируса да подмине всеки един от вас. Вчера беше Никол ден, а ден след празника на моряците и рибарите, когато според традицията сложихме на масата риба, днес ще ви разкажем в какво се крие удоволствието човек сам да лови някой едър или малко по-дребен екземпляр. Срещаме ви Селена Алексиева от Видин, която от години всеки ден излиза на брега на Дунава. Риболовът е хоби, но и възможност да прекараме няколко часа навън сред природата. Така е и за Елена. Не пропуска и ден без да излезе с въдица на брега на Дунав. Откриваме я край реката. Здравейте, има ли слука? Здравейте! Някой път има, някой път няма. Зависи от рибата, от нивото на Дунава, от много неща. Какво ви увлече по риболова? Как се запалихте? Ами, внучките ми бяха малки, запалиха, ма идваха с мене като малки и след това вече те се отказаха, но аз не се отказах. Повече от 15 години съм на Дунава. А защо идвате? Какво ви привлича тук, на брега на реката? Привличаме красотата на реката. Тук е мястото, където не мисля за нищо. Просто отпочивам. Сега каква риба се хваща? Голямо разнообразие има риба в реката.
като се започне от попчета, оклей, скобар, бабушка, шутовица, щука. Много, много видове риба има в реката, но този сезон, това лято, беше най-слабата година на риболов. Може би оказваше влияние и нивото на реката, което не беше постоянно. А сега за какво хвърляте въдицата? Сега хвърлям на дъно за скобар и на камшика, ако нещо, бабушка, муронаш. Ще ни разкажете ли някои от вашите случки на риболов? Хвърлям дънната въдица за, на качамак, за мряна, за шаран. И в един момент толкова силно дърпа рибата, че поваля стойката и отнася пръчката във водата. Сигурно е била много голяма риба. Денят на Свети Николай, който е закрилник на моряците и рибарите, за Елена от най-почитаните празници. Да благодарим на Свети Никола, той е закрилника на рибарите, да ни помага, да ни закриля, да помага и на всички хора. И нека да са живи и здрави всички хора, да бъдат щастливи и да идват на реката, защото е удоволствие. По традиция ще сложи на трапезата риба. Най-добрата риба за Никул ден, мисля, че е пълнен шаран с орехи и люти чушлета. За Никул ден рибарите гледат да хванат риба с повече люспи. Ако може, шаран. Счита се, че вещаят богатство. Знаете какво е карвинг? Най-малкото, защото колегите от България 60 минути са ви разказвали неведнъж за това изкуство. А какво е карвинг скулптура? Това е изработване на дървени скулптури с моторна резачка. Един такъв самоук скулптур живее в родопското село Старцево. До там отиде кореспондентът ни в Смолен, Величка Петкова, за да ни срещне с Велин Чаушев и неговите творения. Вижте! Здравейте! Намирам се в един приказен двор в родопското село Старцево. Тук, като излезли от приказките, се намират десетки дървени скулптури на животни и хора. А сега ще ви запозная с техния автор – карвинг скулптора Велин Чаушев. Карвинг скулптурата е интересно изкуство, защото вместо с дето, майсторът работи с резачка. Може би вече чувате шума на резачката. Ето това е Велин. Какво ваеш в момента, Велине? Това е един щъркел, който все още има доста работа, докато се получи в финалния му вид. Как започна да се занимаваш с карвинг скулптура? С карвинг започна да се занимавам преди около 4 години. Имах едни дърва за огрев тук, където в момента стоиме. Реших да излезна да нарежа за зимата дърва. На моя син каза да излезне да ми помага. Тъй като той се забави на лаптопа и аз реших да си поиграя с един от трупите, които бяха за дърва. Шарих около 2-3 часа по дървото и се получи едно малко мече. Не е оформено, не е довършено, но после, като се стъмни и стана студено след това, нали, и се стъмни, прибрал го вътре в моята работилница и продължих да работя там с лета, с други инструменти, което се оформи едно малко мече и стана много красиво. Първата ми скулптура беше едно малко мече. А от тогава колко скулптури си направил? Близо 200 скулптури може да има. Защото има много продадени, има много дарени на болни хора, на болни деца в фондации. Останалите са тука. Имам подарени също много на хора, които нямат възможност да си купят. Много им харесва. Трудно ли се работи с резачка? Ами да, резачката е много тежка. Работим и с по-тежки резачки. 80% се работи от карвинг скулптурата с моторна резачка. Останалото вече работим с длета, прав шлайф, с едни борчета таки за дърво се слагат отпред на правия шлайф, с обикновен шлайф, обгаряне, лакиране и минава доста време, докато стане в готов вид самата скулптура. Как избираш дървото, което да работиш?
Ами по принцип скулптурата става от всякакъв вид дърво, само дървото да не е изгнило, за да може да се запази за повече време самата скулптура. А идеята за тези скулптури как ти идва? Вземам резачката, поглеждам дървото, минава ми нещо в въображението и започвам. Каквото сега покажа. Доставя ли ти удоволствие да вая с резачката? Да, много, защото последно време наистина и на мен много ме заинтригува, когато от един груб труп дървен изваяш нещо красиво, нещо хубаво, което в последствие наистина и аз един час след това стоя и го гледам и се радвам на това, което е, се е получило. Всичките тези скулптури буквално са превърнали дворя ти в приказка. 4 години са доста време, макар че отнема доста време и една скулптура, докато се направи. Примерно, ето е щъркел, примерно сега грубото ще стане примерно за 2-3 дена, но след това вече отнема повече време, защото почват вече финните детайли. Всеки детайл трябва да се изпипа, за да може да заприлича на щъркел. Отнема доста време, ако е човешки образ, може да отнеме и месеци. Чудят ли ти се тук хората в селото? Те с резачките си режат дървата за огрев, а ти ваеш скулптури. Те вече ме познават хората от самото село. Тук имахме празник на самото село миналата година. Направих им изложба там до църквата на открито. С демонстрация, разбира се, направих изложбата и вече видяха хората, че моторният район е не само да режеш дърва като груба машина, а може да се извайва и просто страхотни пластики от него. За какво си мечтаеш, особено в това време на пандемия, когато хората са се затворили в къщите си? Неприятно е, когато хората са затворени, когато имат голямо желание наистина много хора да идват, да видят, да се снимат, да си купят. И когато са затворени вътре, просто неприятно е. Нито за тях, нито за мен, защото това го извайвам да го виждат хора, да се радват. Да... А просто в един момент се оказахме, че в момента си ги гледам само аз. Ех, сега ще ги видят много повече хора, както и този щъркел, който предстои да бъде завършен. Зрителите на България в 60 минути се запознаха с карвинг скулптура Велинча Ушев. И Величка Петкова, благодаря ви. Русе пък е много красив български град, известен с хубавите си градини и паркове, сред цветните картини, композирани от ландшафтните архитекти. Централно място заемат екзотичните палми. Всички обаче знаем, че тези дървета обичат по-топличко и са типични за държави с много по-мек климат. Къде зимуват палмите? Особено сега, след сериозното застудяване, разказва отново Роман Сушков, който по-рано включихме от града, когато ставаше дума за изоставените коли. Привет от базата на общинско предприятие Паркстрой в Русе. Ако сте се питали къде са огромните палми от центъра на града, ето ги, тук, прибрани за зимата. Да, палми със сняг, той падна днес за пръв път, е екзотика. Само, че тази екзотика едва ли е полезна за живота и здравето на тези растения. Та, как се съхраняват те през зимата и какво се прави с тях? Сега ще говорим с ландшафтния архитект Марин Койнов. Здравейте. Здравейте. Господин Койнов, какви са тези палми първо? Ами основно това са финикови палми и Вашингтония. Това са палмите, които дават форми, ако не се лъжа? Финиковата палма, да. В условията на умерения климат е малко трудно да дадат качествен плод, който да става както за храна, така и за размножаване. Но плодоносят понякога. Дори и тук в България се случва, така ли? Да. Сега, кое е основното в съхраняването на палмите през зимата? Как ги гледате? Еми, няма нищо особено. Целта е да се поддържа някаква, в нашия случай, минимална температура за периода, през който трябва да оцелеят, през зимния период. Добре е тая температура да е над 10 градуса, за да не загинат. Иначе при тия условия намалява поливането, намалява подхранването. Капризни ли са? Специални ли са? По принцип, палмите не са от най-капризните растения, които познаваме. За тях е особено важно през лятото да са на слънце и да са добре поляти.
Всички останали екстри, като торене и така нататък, са в един плюс за растенията. А сега ви предлагам да отидем към работилницата на Паркстрой, за да видим къде се създават цветята и растенията за градините и парковете на Русе. А сега с инженер Койнов, както казах, сме в работилницата, в оранжерията на Паркстрой Русе, за да видим какво се случва тук, защото има някаква дейност. Какъв е сега периода за оранжерията? Еми периода е с малко по-слаба активност на работа. В момента се произвеждат основно цветята, които са от резници. Става въпрос за летните цветя, които ще се засъдят на пролет. Спираме за миг да попитам. Здрасти, как се казвате? Здрасти, Гюла. Гюла, какво правите? В момента преработваме. Преработвате? Да, цагаме в по-големи саксии. А как се казваше тази дейност? Пикиране. Пикиране, ето аз не знаех, че има и пикиране. Нека да видим нататък има. Производството. Иначе основната ни дейност, когато произвеждаме разсъди, започва януари месец, където трябва вече да се произведат всичките цветя за градините на Русе, които ще бъдат над 80 000 бройки разсъди. Ще произведем цветята за градините, за тези, от които се прави вазата, символа на парковете на града. И това е в общи линии това, което ни очаква. Зимата изглежда само привидно, външно изглежда един мъртъв сезон. Работите здраво. Зимата е мъртъв сезон за градинарите, които работят на открито. За производство на растителност това се също един сезон, в който ние произвеждаме растителност. Добре, говорихме с вас. Така ще завършим с обещанието от хората от Паркстрой в Русе. Градините и парковете на Русе следващата година да бъдат още по-красиви, още по-цветни. Така приключват нашите 60 минути днес. Надявам се, че ви беше приятно с нас. Сега останете с програмата на Българската национална телевизия. Следва прогнозата за времето и новините в 18 часа. Приятна вечер ви пожелавам и много хубава седмица.